Над 2 милиона българи живеят в чужбина, това стана ясно от информация, която изнесе Министерството на външните работи. Ведомството е изпратило на 31 януари 2019 година отговор на сайта за българите в чужбина. Ведомството е изпратило на 31 януари 2019 година отговор на въпроси от сайт за българите в чужбина, откъдето са поискали. Ведомството е на 31 януари 2019 година отговор на въпроси на сайт за българите в чужбина, откъдето са поискали предоставяне на обществена информация, свързана с броя на българите извън страната по държави, броя на дипломатическите представителства по света и на служителите в тях. Броя на сътрудниците на бившата държавна сигурност, работещи в Министерството и в дипломатическите мисии. Отговорът е подписан от постоянния секретар на Министерство на външните работи Елена Шекерлетова. Най-голямата българска общност е в Германия около 460 хиляди. По приблизителни данни на Министерството във Франция живеят между 60 и 80 хиляди българи. В Австралия около 10-15 хиляди. В Нова Зеландия българите са между 3 и 5 хиляди. За Турция числото е 350 хиляди, за Съединените щати 300 хиляди. В Гърция българите също са 300 хиляди. В Испания 250 хиляди, в Великобритания 200 хиляди. В Италия нашенците са 120 хиляди, в Канада 70 хиляди, Австралия 35 хиляди, Молдова 31 хиляди. В Кипър пък българите са 25 хиляди, в Чехия също 25. За Южна Африка 20 хиляди, за Швейцария 12 хиляди. В Норвегия 7 хиляди, в Обединените арабски емирства също 7 хиляди. В Малта българите са 6 хиляди, в Полша 4 хиляди, в Йордания около хиляда. За повече от страните, където има по-големи български разселения, данните са видимо закръглени. Министерството на външните работи на Република България явно не разполага с по-точни данни за броя на българските граждани извън България за редица страни.